Ботев Враца при гостуването на този тим, което не е добър резултат за състава на сините определено. Така е, приключваме темата с Левски, за да кажа аз едно име, Марсело Нашименто да Кошта. Това име може да не ви говорим нещо веднага, но когато кажем Марселино, нещата се изясняват. Точно така, той е в българския футбол вече 9 години, а 8 пъти вдигна футболната титла с Лудогорец. А въпреки, че е роден в 90-хилядния град Манакапуро в бразилския щат Амазонас, отскоро вече защитава цветовете на българския национален отбор. Има ли шанс България да излезе победител в баражите за европейското първенство? Как Лудогорец се превърне в хегемон у нас? И как тима се предпази от коварния коронавирус в Италия? Вижте в следващите минути. От Лудогорец направиха всичко възможно да ни предпазят. Нямаше проблеми. Чувствахме се добре в Милано. Според Марселиньо, матчът в Милано срещу Интер е бил по-добър в сравнение с първият двубой у дома. Познавахме много добре Интер, след като вече играхме с тях в Разград. Този отбор е много класен и наказва всяка грешка при загуба на концентрация. След битките с велики отбори като Реал Мадрид и Ливърпул, звездата на Лудогорец продължава да мечтае за нови предизвикателства и среща с велики колоси. Никога не ни е било страх. Щастливи сме да играем срещу големи тимове. Бихме се радвали да излезем срещу Меси и Барселона, Байер Мюнхен и Манчестър Юнайтед. Конкуренцията в първенството според звездата на Лудогорец е много важна за нивото в българския футбол. Липсва ли му обаче тя? Конкуренцията в шампионата е важна. Това е добре за всички, включително за Лудогорец, тъй като отборът ни е шампион вече 8 поредни сезона. Като национал на страната, Марселиньо коментира жребия за Лигата на нациите, който ни изпрати в група с Ейре, Уелс и Финландия. Всички отбори сме равностойни, но ще бъде трудно. Трябва ни добра подготовка, за да сме на ниво. Познавам добре Георги Дерменджиев, защото сме работили заедно в Лудогорец. Той не е само треньор, а е добър приятел. Това е един човек, който има добри идеи. Според Марселиньо, България има шанс срещу Унгария в предстоящия бараж за класиране на европейското първенство. Халфът смята, че загубата от Беларус няма да повлияе на двубоя. Всеки матч има значение, независимо дали е контрола. Все пак тук говорим за национален отбор. Имаме шанс срещу Унгария, защо не? След като с Лудогорец победихме Ференцварош през декември, а там има доста национали. Шансовете ни са 50-50. Защо да не елиминираме Унгария? България не се е класирала на голям форум от много години. Европейското първенство ще бъде перфектна стъпка за развитието на кариерата. Марселиньо обясни на какво се дължи разликата в представенето му заедно с Вандерсон в мачовете за националния отбор и в срещите на Лудогорец. С Вандерсон играем дълго време заедно в Лудогорец, докато в националния отбор футболистите се събираме на лагер за кратък период от време, което не ни дава възможност да се обиграем. Какъв щеше да бъде Марселиньо, ако не беше футболист? Армията, да. Футбол идва първо.